с хубава тъмна кистенява коса. Ето едно дубенце тук. Тук женски външни полови органи. Какво? Женски. Женски, да. Женски. Или не искате да са женски? Не. А? Не искате. Момче искате. Момче ли? Ми кажете вие какво искате. Момче. Момче следващия път. А? А? Момче ли? Ми така виждам. Какво? Проблем ли? Не, просто аз познах. Стигате. Не, казвайте, ако искате, сменяме, записваме момиче и това е много просто. Но е важно да още преди да изляза. Аз виждам госпожица. Ето тук не виждам кръгли неща между краката на това място. Но вие ако искате, казвате и променяме нещата. Но това нещо става с подпис и печат. А като излезе, знаете ли какво ще каже бебето? Не знам защо, но първото нещо, като излязете да си изпишете. Ама пак ще погледна. Където е документалната част, но не виждам такива кръгли неща. Ето и лявата ръчичка тук, така ще сложим. Още веднъж ето е главата. Тук се вижда отгоре косата, стеновата. И още няма зъби на това момиченце. Маргарита размер е 65-21, 860 грама. Плацента предна, фундус, втора, около плавната течност е в норма, няма завита пъпна връв. Бебето за сега е момиче. Ако мама пожелае, ще запишем друг пол. Но се съмнявам, да беше пожелание. Моля? 25-та плюс 6. Така ще помоля да завършите коремчето, да останете така, за да вземем да се пържа. А термин, когато трябва да се води? Термин към края на юли. И средата.